Над 60 000 лева отпуска АЕЦ Козлодуй за тази годишното издание на националния туристически поход по стъпките на Ботевата чета Козлодуй-Околчица. Това обяви служебният премиер Димитър Главчев по време на посещението си в атомната централа. Припомняме, че областният управител алармира преди старта на 76-то издание, че парите свързани с организацията не са актуализирани и най-вероятно няма да стигнат. Аз със сигурност ще отида при тях в неделя на Околчица. Това ви го гарантирам. Освен това, минавайки от тук, имаме добра новина от шефа на АЕЦ Козлодуй, който ще предостави, мисля, 65 000 лева за похода. Така че, ето така, в движение виждате, че се случват и много добри. Всъщност, не случайно господин Дък каза, че днес е слънчев ден. Един по-далечен мой колега. Аз звучи, че е добър ден за българската демокрация.